Чакай непрекъснато, бе. Ти се много залагаш. Снимам филм. Най-тъжният Нютън. Най-тъжният. Ай, дей. Тия щупиха антената, бе, какво става? Дей. Тия порутиха антената. Колко пъти това скочи, не знам. Некой път броя, а сега не съм броила. Тихо, че се записва. Знаеш какво твоя чок? Гледай. Жестоко. Графът прави големи сесии. Е бачите. Ама той е голям такъв. Той е много, той